водят здравословен начин. Абе, много ще минем преди Коледа всички на бучки лед. Кой караше... Аз съм против такива чак. Добре, ето, аз пък задавам и друг въпрос. Кой караше Нона Йотова толкова дълго време да не изважда никаква музика? Кой я караше? И ето сега, тъй като никой не я е карал, тя започва да подготвя нов музикален проект. И леко правя преход към нашият следващ видео гост, прекрасната Нона Йотова, която ще ни каже как точно влияят цветовете, как точно и влияят цветовете. Влюбена ли е, не е ли влюбена? Какво се случва с нея? Нашата прекрасна Нона Йотова. Намираме се пред стената на славата, пред театър 199. Отпечатък на твоите ръце и на устните ти и едно изречение – вярвайте в любовта. Влюбена ли е Нона Йотова и продължава ли да вярва в любовта днес? В любовта винаги вярвам и това направо е някакво веро за мен. Пиесата, която играя, се казва «Влюбена, сгодена, изчезнала». Една много смешна комедия на Штефан Фьогел. Играем я заедно с Деян Ангелов и всъщност става дума за една булка беглец, която бяга от сватбата си. През цялото време тя е много сърдита и обидена на мъжете. Доста неща им казва истини, докато накрая, слава богу, всичко завършва с хепи енд. Другата пиеса, която играе тук, това е пиеса за двама на Тенис Уилямс. Коренно противоположно нещо с Весо Анчев. Тя е психологическа драма. Много тежка като материя, но пък много интересна и за първи път се поставя в България, защото нашия режисьор Елена Панайотова закупи от щатите последния вариант на автора, който е много различен и до сега българската публика не се е срещала с него. Особено началото на пиесата е коренно различно от това, което много се поставя и студенти се упражняват, защото тя е много игрова. А какво още научи за любовта между жената и мъжа в пиесата «Влюбена, сгодена и изчезнала»? Научих това, че всъщност ние не можем един без друг. Имаме един цял монолог за комуникацията. Колко е важна комуникацията, защото много често тя липсва между мъжете и жените. И се създават едни недоразумения, които понякога знаем, че в човешкия живот могат да доведат до разводи, до раздели и така нататък. Даже скоро четох една друга немска пиеса, в която се казва «Какво е хапчето? Какъв е начин на хората да останат заедно?» И се отговаря «Ми не се разделяйте». Ти си композитор и изпълнител на уникална авторска музика. Имаш издадени 5 албума. Да очакваме ли още? Нов албум, който вече е почти готов. Той ще бъде с новата ми книга, с любовна лирика и се казва «Ловци на бисери». Готова и вече в YouTube може да се чуе «Ловци на бисери». Тя е по музиката, от по арията на Надир от «Ловци на бисери» на Бизе и един стих, който аз написах, вдъхновена от «Ловци на бисери» на Николай Лилиев. Толкова цветна, зареждаща с настроение. Помага ли ти това начина, по който се обличаш с тези цветове, така за да бъдеш винаги позитивна? По принцип, цветовете много ги обичам, много ми помагат. Има даже и малко така нещо болесно, някаква филия по цветовете, защото дори когато съм сама вкъщи, домашните ми дрехи пак трябва да са в тон, нищо, че никой не ме гледа в момента. Цветята около мен, много обичам да има цветя. Действително, красотата около нас, поред мен, много ни помага. Колкото и да се случват какви ли не неща, света напоследък е много страшен. Ако не откриваме красотата в почти всичко около нас, в цветовете, в малкото слънце, ето преди малко валя дъжд, сега има слънце, сме загубени. Трябва да можем да в такива малки неща да намираме щастие. Ако е в днешния свят, свят на материализъм и комуникациите дразни най-много? Много ме дразни агресията, защото тя стана чудовищна от както властват социалните мрежи. Започна, нали, казват най-хубавото на Фейсбук, че може да пишеш каквото си искаш и най-лошото на Фейсбук е същото и среща когото си искаш, вече няма добра новина. Каквото и да се пусне, гледам, каквото и да се пусне. Винаги отдолу се почва хейт, ама здрав хейт. Нито познават човека, за който се пише, нито нищо, но те хейтят. Точно тази омраза, ние не сме такива хора. Две неща!
Две неща, много бързо. Хейтерите, това са хора, които наистина нямат какво да правят и те пишат. А онези, които по някакъв начин те харесват и ти се кефят, те не пишат. Те не си губят времето в това да седят да ти пишат. Те идват, гледат ти представлението и те се кефят. Да. И другото нещо за комуникацията. Изключително важно твърдение, смятам всички сте съгласни с него, че много е важна комуникацията в една връзка. Mm-hmm. Обаче, не е в това да седнеш и да говориш. Да слушаш и да чуваш какво ти говори партньора, да разбираш какво ти говори, да разбереш проблемите му и да вземеш действия. Муа! Обичайте се! Обичайте се! Обичайте се, мили хора! Обичайте се! Комуникирайте между си! Чуйте си партньорите! Да, нататък, реклами и да пускай реклами. Да, да не си тръгваш от един друго предаване, да не се разделяш сега с... Да, не трябва да се върнеш!